Et je devais être que je me glatte à ce moment de sécher, c'est tout ce semaine. Adium, nacho, nachosim. Il ne se me fait l'état. Ne verra se vede mal. En tout cas, si vous en êtes pas. Il y avait j'étais. Hoppa. Il y avait j'étais quoi de quoi? Sur un nouveau gel. Des hommes. Tant ce mystère là. Както забелязахте, качих на първото си интро, което е голяма радост. Така казиното си го знаете. Така фахоме. Тук съм ви показвал. И в този клип исках да кажа, че освен за интро, освен за интрото ще казвам и за. За кое друго? Те знам. И за сервера някакви неща. И това е. Или малко ще се побиеме, то имате двама човека в сервера. Това къде е? Да, пратиха ми пълно мощно. Само секунда. Така, по време на клипа пишат спам. Това е джайла. Така е, който не спазва правилата. Тук скайповете. А да, ако се чудите откъде е този сет, админа ми го даде. Така че. Ще ви покажа само главите и тези неща. Скоро в сервера ще има SMS услуги. Който иска, купува си ранг. И си ра. Ще има за определени дни. Да, ще има определени един месец, примерно, за VIP плюс. Да я знам, дъпстеп ще ги измисли. И да, ако се чудите
Защото и не лагва. Защото те са си скупен хост. Плащат си 25 лева на месец май беше, за да им го хостват. И вече не лагва, само малко. По някой път се случва да лагва. Да, това е безсмешната глава. Този тъп степ, кой е правил тук, бе? Шаш хо си взема. Едно честно. А, не сме. А, да, аз забрах да ви кажа, че вече имам втора така кирка. Така че нея ще използвам. Ауто клайм. Не сме клаймнали всичко. Затова почвам да клаймам. You need power. Окей. Да, мисля това да е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Харо 266. Абонирайте се, пишете в коментарите. И чао!